въпреки промените, които неминуемо ще последват, да се върне към начинът, по който изглеждаше през първата половина от полувремето и много бързо да забрави тази втора част от първото полувреме, в която Динамо Киев доминира Антон Недялков. Спрян Антон Недялков. Беседин. Чудесно се справи Циханков. Това е възможност за Динамо. Боялски един на един. Виталий Боялски възстановява равенството в 36-та минута. Всичко гол майстора за Динамо. Виталий Боялски. Вижте с номер 29. Още една възможност за Динамо Киев. И това вече е 2 на 1. Този път Дерлис Гонзалес ще бъде в повечето от тях. Някой по-малко. Не успя Александър Тимчик с едно докосване да намери Андрий Ярмоленко. Много тиха поява за Андрий Ярмоленко в срещата. Конов. Хубав пас към Дюлгеров. Никола Колев. Преста на Динамо Киев върши работа. Видно е, че футболистите на ЦСКА са притеснени при изнасянето на топката. Добра техника от Чурбаджийски. Справи се с двама. И сега ЦСКА има възможност да разгърне широчина в атаката си. Тръгват наляво армейците. Чрез Александър Дюлгеров. Той влиза навътре. Давид Шимао. Подаване към Александър Георгиев. Ще успее ли да стигне от топката Георгиев? Да, и чудесна техника на Александър Георгиев. Сега трябва и хубаво центриране. Подаването в наказателното поле обаче е пресечено от Никита Курзун. Ето как в мига, в който ЦСКА се освободи от преста в собствената си половина, веднага се получават предпоставки за много опасна атака. А ако ЦСКА ще изравнява резултата, трябва да го изравни сега. Защото най-вероятно след това статично положение ще чуем и последния съдийски сигнал. Хубав е този удар на Пламен Гълъбов и фантастично спасяване на Максим Ковал. Страхотен удар с глава на Пламен Гълъбов. Много добре насочена бе топката. Вижте още веднъж начина, по който Гълъбов се пребори във въздуха с Серхи Рибалка. И още едно центриране. И пак Гълъбов остави топката. Десполов. Вместо обаче да атакува, той чака тя да дойде при него. Дали ще има време за още една атака на ЦСКА? ЦСКА бе много близо, ако не е било. До това да направи престижно равенство срещу Динамо Киев. Фантастичното спасяване обаче на Максим Ковале за сега лишава армейците от тази възможност. Към тебе ще върши, Точко. Точко, към тебе ще върши. Колев. Александър Георгиев отново. Затова ви казах, че той се наслаждава на тези моменти, в които има възможност да се надиграва един на един срещу противник футболист. Тогава е много полезен Александър Георгиев. Давид Чимао. Вече минута и половина се играе повече. След изтичане на редовното време. Нещо, което не бе факт в първите две контроли на ЦСКА. Чимао. Десподов. Пада Кирил Десподов в наказателното поле. Дали това ще бъде доспад? Да! Ето как в 92-та минута ЦСКА все пак има възможност да не загуби този двобой. Определено си помогна с ръце Павло Лукянчук. И това използва Кирил Десподов, за да падне на земята. И сега има възможност от бялата точка да възстанови равенството в буквално заключителните секунди. Дали това няма да бъде последния удар? Изстрел на Кирил Десподов! 2 на 2! ЦСКА няма да загуби този двобой. Ето го и последния съдийски сигнал. Още една изключително интересна среща с участието на армейците, които ни прекараха през цялата палитра на емоциите. В крайна сметка, накрая...